Какво направя? Мърдай малко. Сега едно в едно ли ще играем да загреем поне малко? Sincerno, dai, Аре, каквото и да е, ама само рандом играем. Сега просто това ще ми излезе с един снайпер и ще ме направи на гъс. Знаеш, с друго. Къде си? Страх ме откъде ще ми излезе. Видях ти грозя за нити. Ой, иди бяга! О, не, видях такова носиш! Не. Бега тук. Къде си е грозен? Брат, не съм с бърса. Как позна? О, шит! Ще има молотова! Не, силни са! О! Аз пък молотов ме влачи. Дрол са падна. Ейта. Че ми кажеш? Не, видях го фризерея! Бегай от тука. Бегай от тука. Къде? Минах точно над главата ти. Къде си, бе? Къде си, бе, брат? Не да знам откъде ще ми излезеш. Видях ли тази грозна тоти кофе ли шейба? Пречи ли ти? Да ти пречи. Алло. Спрей. Не, мразя си живота, не, какви са те оръжия на този мапа, майната му. Значи, ще правя като тебе сега в момента. Глей го, не мога учва. Уча, бе! Глей чак кога почна му учу. Мразя си живота, знаеш ли го това?
Не те у... Къде ще ми излезе сега ти ми... Замразех ли да изобщо? Естествено, че не. Това просто как те подмина, брат, това ме изнерви. Какво? И на мен ми лаги. След тази игра ще трябва да се сложим обаче с телефона ми. Що? Защото интернет е отвратителен в нас. Хубаво. Дай ми секунда. Не мога да го бъде. Окей, давай. Хубаво, давам. Знам, тази игра много мразна да за трети път. Ще ти даде бърз толкова много пъти, бе, човек, стига. Ти да не... Брат, даде ми чинг-чонг. Само е дал снайпера, стига. Кой? Познах! Това ме притеснява. Ще се играеш срещу лично. Добре? Колко ще е трудно само. Мисля, че съм жив, ама аз не мога да контролирам героя, така че просто. Знаеш, че героя е видим. Значи, ако не знаеш къде се спалва, може да го убиеш. За да не видим просто. Той, ей тук някъде се спаунва, ей тук насам. Чакай. Лесно решение на проблема, Дими. Чакай, спи на малко от бралото ми кафе. Аз ще моля мама да ми вземе монстър, човек. Сега първо ще почва ми флексва. Сега първо ще почва ми флекса, защото има монстъри. Да бе, ма етап спря. Не, просто ти завиждам, защото на теб ти взимат монстър. Къде си? Какво става с тебе, бе, брат? Не, наистина. Сега след малко, като убия още един път, сигурно, това, звъни ми от телефона си, защото сигурно ще мога да играеш по-добре тогава. С китайката ли си, бе? Брат, само ще кажа, Бинчилина е по-точен от снайпера.
Бенджелин. Не съм презърдил. Що познай, чем стачали побила? Не, не, не. Да. Не искам. Не искам. Не искам. Бегай от мене, чумо. Чи ти кво си бе? Какво? Не! Мама! Като се навираш в мене, това приказва, че имаш или гъмблейд или нещо друго. Или сачелс. Едно от двете е. Знам ти как... А? Имаш пишка в устата. Не! Не! Ще побъркам. Окей, окей, окей. Шит с гъмблейда си! Не! Бегай, ще оцеля с бинчелин! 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 No scope! Bitch, no scope! Аре, нямаше да отиваш от телефон. Дими е взел подаръчето, което той не заслужава. Дими е взел подаръчето, което той не заслужава. Що лесно е? Ами, за да се върне риска... Ами дай си там. Стрес, бе. Да. Защо съм? Yeah. Аре, Дими. Бах, обърканото човек. Рандом. Аз съм стакна. Хита шак се прави с мене, брат. Не. What the... О, майко, дано... Дано да падна от петия етаж, да падна долу. Да. Не те съм прецелва. Мама ти. Той с шортито бил.
Еко! Добре. За малко нямаше да мога да си избера други Брат, тази игра обожава да се прави тъшак с мене, казвам ти го. Буквално играта първо... Първо нещо впечатлено, първото име на играта щяло да бъде Ташако. Плащай бед надолу. Естествено, че са... Брат, защо толкова много ми лагиш, бе, човек? Защо толкова ми лагиш? Това интернет е лошо. Натисни таб. Чакай, таб. И какво? Там мога да видиш какъв е пинга. Брат... Сега е добре. Не успя да се сменя оръжията, майната му. Като пак аз. Еми... Изобщо ударихме та. Плащай, кажи ми мама. Брат, стига, това е тъжно. Ти наистина по-пред, нали? Да! Револвера ти умрял. Толкова много ти го мразя това твой... Искам да се самоубия. Имаш револвер, ти брат. Може ли го? Чек. Не успя да пилна. Не! Щеба, ножа щеба. Ма ти пъти как се движиш толкова бързо, бе, човек? Как се движиш толкова бързо? Абе, брат, аз това правя. Ама аз се движа толкова бързо, колко тебе, бе, ей! Къде си? Къде си? Плашеш ме. Откъде ще ми дойде този вчерашен пиклю? Видяхте как падна копеле? Как това не те учи? Стига, бе. Не, не. Шит, я така не си бил. Ехо! Не! Това не ми хареса. На майната ти. Пак не успя. Димитре. Не! Съзнах с кое оръжие си. Не. Брат, не. Тъж ли ма мене? Не.
Ой, бр. Брат, чакай, че мой интернет той та изведнъж реши да бъде чакат. Димитре, не дей пях, това е коп. Ще ма копирайт над заради тебе, Димитре. Те дори... Брат, то дори не аз са три. Аз е една стинка не печеля от тия видеа моите. Ма пак са мъча. Тук някой бъкшиш. Брат, ако ще сме честни, аз бих се заразил дори на 2 лева. Знаеш колко ще зарадвам на първия ми ден, като ще дадат donation? Дори 2 лева са. Една сутинка дори не ми дриме пак. Аз ще креща, човек, ще правиш пагачи на пода, брат. Да, наистина. Не рандъм е. Не рандъм е. Димитре. Пак са пана Crossroads, супер. Аз искам шутинг рейнджа. Мамо. Гледай го. Гледай го. Малката му напас. Чакай. То другия къде ли ще е сега? То да не се изкрил тук долу, то бред не се е. Димитър, ако знаеш къде е другия. И двамата, бягай оттам, брат. Ехо, аз се опитам ги снайпна отдалеч. Как ги домъкна при мен? Браво, бе, Димитре. Чакай, че то нещо... Сега ще шенкна, брат. Не. Domain expansion! Моля? Shut the fuck up! Бейкън магони. Аз губи. О, мама. Брат. Искаш да бъдеш с Rocket Launcher, защото това отвратителен желязо да ги пушкам. Не. Аре, двамата ги пушкаме. Знаеш какво, аз ще изпробвам китайката, ще изпробвам китайката. Джими, те има право, Джими. Где да можеш, ама видиш сега с кой играе. Не. Кой мислиш, че е зад него? Брат, той е много скил и аз ще бъда много скил, бал съм го. Айде сега. Rocket Launcher time! Или пак не, айде време за дагер. Време е за дагери. Чакай малко, че един е толкова черен, само зъбите и очите му се виждат тъмното. Казах ли ти? Другия е зад тебе!
Аз май съм му избил 40 или 80, не знам. Аз тук пийке си кафенцето, докато ти се мъчиш. Ти си тъп. Имам лоша памет. Ти го знаеш, че тъмата не може. Абе, брат, засрай човек, какво чакай да го... Не! Това ми тука буклук. Това ми тука. Нема да ми дреми, че времето мина пак ще да зъбите. Чакай, ари и двамата с китайката. Аз няма да лъжа, бе, аз съм точен с китайката. Ще барай. Чакай, че това бекон ми дига нервите. Оу, шит. То стора, че от неговия... Не. Чао, чао. Който ще гони. Къде? Да. Гледай го, гледай го. Гледай го буклукам аз нея. Ей! Ако не го... Заклевам се, ако не го махне това рая, ще го гръмна следващия рунд. Бегай! Ха-ха! Какво бе? Какво стана бе? Да, разбрах. Молотов. Shit. Oh shit! Той има гръмна за 120! Той има гръмна за 120! Не. Избих му 40. О, не. Сега един за сигурност ще ме подгони. Не бе, не иска да го използвам молотов. Ама че. Ти ще ми се играе с Rocket Launcher в момента, ако ще сме честни. Или пък ай хубаво ще играе. Тя ще видите как се играе с Rocket Launcher. Брат, не! Чакай, че това е нещо... Не знам какъв еймбот има тоя. Как толкова бързо може да презарежда с Rocket Launcher, бе, брат? Мисля, че имаше. Как му прескочи върху ракета? Как му скочи над ракетата, брат, ме е скефо. Ей, мама им, сега гейно, ако ще ги направим наистина. Без майтап, сега ще го трепе този сер без мангал. Кой ще бъде? Аз го трепя това. Другия е напълно, ама той къде е?
Брат, аз... Нещо ми става, брат, не знам и аз ко. Чай, колко. Нещо ми става. Ме, брат, аре, една последна игра и ще спирам видеото. Ами, брат, не искам да го правя много дълго, защото имам половин час да едитвам. Аз пак какво прикарам половин час да едитваме, човек, то половин час ще ме е моето спасение. Ще е много време, ще ме отнеме да го едитна. Шит. Дими, помощ. Аз ще спася. Абе. Ей, то от черния. Сер без мангал. Избих ли 70, ей? Браво, бе! Брат, и двамата ги ударих май по един път, те да съм. То се беше качило на това. Абе. Кил. Шак си прави. Не знам, колкото и да е дълго не ми време, брат. Колкото по-кратко, толкова повече, толкова по-малко едитване. За сигурно, може да е 30 минути нещо, кой знае. Тома, сайт на Димитрия, внимай на кацала е снайпера. Няма нищо да сменям оръжията, добре съм се. Как съм се. Те сега къде ли ще са? О, пак са на това. Отдолу е тунел. Хубаво. Просто чувам ти как викаш. Някакво гневно коче, бе, брат, стига. Стига, бе, човек. Мама ти снайпер умрял. Внимай, че той е много гаден. Браво, бе. О, и този има медкит букука. Брат, този е причина да покаже децата на садкаски. Брат, този е причина да покаже децата почнаха да носят бъдплъгове. Къде се... Сега... Брат, какъв ти е това имбото, човек? Ей, много мразя тия хора от телефон. Това е по принцип kill animation. Ехо.
Чакай, стига. Видях ги. Ма, как ма стават на мене, бе? Хале. Побърквам се, Димитре, затеям се. Добре, активирам No Skill Power. Мислиш, че на мен ми дреми вече? Не, напълно. Не, по-скоро си картоф. Мама ти. Ще ти набия. Винаги се връщаш. Ще се върнеш? Къде е сега този другия буклук? Искам го шенкна. Къде е този другия буклук? Къде се е набрал то? Там съм сега в момента в касъл, никъде го няма. То се е скрил някъде буклука. Чакай малко. Не ми казвай, че... Да, това ще... Чакай. Възможно. Не знам, това е проблема. Ама че си черен. Намерил го къде е бил. Да. Защо съм със снайпера? Защо съм толкова тъп? Убий го еймбота. Хубаво. Където е? Защо го лаисна, бе? Ебал съм го. Малкото лайно мръсно. Лодка! Лодка! Нали разбира малко, бе, Димитре? Ми ти си мислиш.